Какво те накара да се обърнеш към професионалист? Лесно ли премина през процеса на проектиране? Любопитна съм сега, няколко месеца след като се нанесе, се чувствате тук. Това е максимум и ти го взе. Служаваш ли си инвестиция? Видях първите визуализации, наистина супер бях впечатлен. Но това, което не може да приема, е как на този луксозен дизайн ще има някакъв бетон. Вътрешният ми глас каза: Яна, трябва да продължи. Влизайки от вратата, всички спираха и казаха: вау, по-хубав офис не съм бил в България. Това, което имам тук, не съм го виждал и друго. Здравейте! А днес ще надникнем да разгледаме интериора на Unistate Broker. Съвсем наскоро приключен и много интересен. Насочваме погледа надолу, виждаме един прекрасен мокет, който изцяло акцентира върху светещия рекламен надпис зад рецепцията Unistate Broker. Най-накрая в твоя офис абсолютно реализиран. Емо, приятно ми е да се видим. И на мен, Яна. Много е хубаво в Unistate Broker. Искам да те попитам, когато си купи новия офис, какво те накара да се обърнеш към професионалисти? Всъщност причините са комплексни. Първо, като всеки един работещ човек, ние изкарваме по-голямата си част от ежедневието в офиса. Другата, обаче, по-важната причина е, че когато бизнесът се разраства, когато имам претенциите, че аз имам най-добрия екип с най-добрата компетенция в застраховането и място, където посрещаме нашите клиенти, партньори, франчайзьори, трябва да отговаря на стандарта, който сме си положили. Това са двете причини, поради които реших да се обърна към интериорен дизайнер, за да можем да направим офис такъв, какъвто да отговаря на нашия слоган. А именно, усетете разликата. Този слоган трябва да отговаря еднакво за качеството на услугата, която предлагаме, и за място, където посрещаме всъщност нашите клиенти. Кажи ми, колко е важно според теб да има добро разпределение? Говоря за функционалните зони. Беше едно празно помещение с няколко колони, като нямаше обособен нито едно помещение. Ако говорим за стартиращ бизнес, това не е кой знае какво значение, защото там е важното да има къде да свършиш малкото работа, която имаш. Когато обаче вече се разраснеш и както в нашия случай имаме отдели по ликвидация, имаме отдел животозастраховане, корпоративни клиенти, всъщност тогава вече е от изключителна важност да е разпределен офиса по такъв начин, че да могат всички да вършат работата си по възможно най-добрия начин и да не си пречим един на друг. Да не говорим, че правим срещи с сериозни потенциални клиенти. Без конферентна зала наистина много сложно може да се случи качествена среща. Премисляхме много добре разположението на стаите и точно кой къде трябва да бъде, за да може процеса на работа да не бъде възпрепятстван. Лесно ли премина през процеса на проектиране? Кажи ми нещо интересно от това, което се случи, докато ние правихме интериорния дизайн за вас. Аз съм човек, който започвам да работя без значение с кой тип изпълнител, когато има два критерия, които са изпълнили към мене като човек. Първо, да ме впечатлят като професионалисти, и второ, да се харесаме като хора. Естествено, Кала Дизайн и ти отговарят и на двата критерия. Така че аз не съм имал абсолютно никакво притеснение в крайния резултат. Аз спомням и първата ни среща, когато вече стиснахме ръцете, че ще работим в твоя офис. Тя беше, може би, час и половина, в който ти ме разпитва какво харесвам, какви цветове, какви настилки, много общи неща. И аз всъщност при началото аз имах конкретно визия как само трябва да изглежда рецепцията ми. Единственото място, което имах яснота какво точно искам, беше това. Все нещо е имало от проекта, което като си го видял, може би покрай визуализациите или някое решение, което сме ти предложили, те е тревожило. Дай ми малко. Да, давам ти конкретен пример. Имаше едно нещо, което ме тревожеше. Видях първите визуализации, наистина супер бях впечатлен. Но това, което не можех да приема, е как на този луксозен дизайн ще има някакъв бетон, гол. Това нещо в момента, това се гордея най-много, ако трябва. Нещо, което не си го представя как ще изглежда сега. Всъщност това е вау ефекта, за което помогнаха Владови Билд, които знаеш, че измъчихме с това да изшлайфат готовите бетонни шайби. Мисля, че това е акцента в интериора. Радвам се, че се довери, защото това трябва и доза така риск да поемеш. Аз смятам за себе, че имам вкус. Да. Но имам вкус, като видя нещо да кажа, това ми харесва. Но нямам това мислене да мога да си го представя преди да съм го видял. А иначе, относно изпълнителите на обекта, аз трябва да кажа, че или съм някакъв огромен късметлия, или пък съм попаднал на топ професионалистите, защото истината е, че за такъв голям ремонт, който продължи точно 6 месеца, ние нямахме никакъв казус, който да е някакъв драматичен, нямахме грешки, общо взето
всичко вървеше много добре го каза, нямахме грешки. Всъщност идеята на цялото това нещо, менажирането на един такъв проект и неговата реализация с авторския надзор, съгласуването с всички подизпълнители, изключително важно строители, изключително важно мебелистите. Дори цялата вентилационна система си спомням, че те изградиха ново. Каза се, че старата е абсолютно мъртва. Да не говорим, че сменихме абсолютно цялата дограма. Тоест ние от офиса, в какъвто го взехме, не остана абсолютно нищо. Искахме много. Да. Запазихме най-важното — бетона. Да. Имаше как да продължиш работата по авторския надзор. Т.е. ти си много добър мениджър. Познавам те. Перфекционист си би се справил добре с организацията на хората. Ти го правиш перфектно. Защо избра да продължиш работа с нас до край? Ако трябва да съм напълно честен, когато ти ми издаде абсолютно цялата документация, едни голями папки с чертежи, и аз разгледах и си мисля на глас. Някак си усещам нещата без никакво доказателство. Има нещо, което го усещам, интуиция ли е, вътрешен глас ли е, не знам какво е, но знам, че когато си зададах този въпрос, вътрешният ми глас каза: Яна, трябва да продължи. Желание да гледам всичко как се случва. Буквално бях абсолютно всеки ден на обект. И като идвах, всички изпълнители ми задаваха толкова много въпроси, просто главата мога да ти изпуши. И ако не беше ти, сега няма нещо, което да кажа: това що не го направихме, как си. Всичко е просто както беше коментирано, както беше на визуализациите, и това е благодарение на авторския надзор, който предлагате като допълнителна услуга. Имаше няколко чертежа, които много бързо преработихме, за да се получат в детайл. Доработихме, докоординирахме хората. Това е максимум и ти го взе. Хората, които гледат видеото и са пред тази дилема, просто бих не препоръчал. Това е задължително да се ползват вашите услуги от началото до края, ако, разбира се, хората искат да получат това, което са видяли на картинка. Любопитна съм сега, няколко месеца след като се нанесе с целия екип, как се чувствате тук? Думите са ми малко, и то не е за да правя някакъв комплимент на теб. Ти знаеш, старият ми офис беше на едно прилично ниво. Няма как дори да ги сравня с място, където работиме, и функционалността, която е създадена. Просто това е, ако искаш големи резултати, това е първото нещо, което трябва да направиш. Добре, казваш функционалността. Това значи ли, че дизайна, въпреки всичко, е функционален и водещото е функцията при тебе? Със сигурност е функционален. Красивите помещения, те са факти, всички могат да ги видят. Функционалността обаче е изумителна. Имам някои неща, не знам дали съм перфекционист или някакво лудо с мене, но аз ако видя някъде сега тук да имам компютър и един кабел от тук да ми мине до тук, това може да ме побърка, разбираш. Мен също. Да, всички работни места работят перфектно. Никъде не може да видите едно кабелче или някой да пусне едно разклонител, че това не може да случи. Хаоса сме го свели до минимум. До минимум, да. Супер. Добре, вие се чувствате добре. Твоите партньори, бъдещи клиенти, имаш ли обратна връзка от тях? Обръщат ли внимание на място, където се намира Когато сменихме локацията си, започнаха първи път да идват и клиенти, и наши франчайзьори, и партньори. Влизайки от вратата, всички спираха и казаха: вау, по-хубав офис не съм бил в България. Смея да твърдя, че съм обиколил офисите на повечето от колегите си и на много партньори и клиенти. Това, което имам тук, не съм го виждал друго. За мен това е изключително ценно като обратна връзка. Много ти благодаря за това, което каза. Тогава няма защо да задам и последния въпрос, който е: заслужаваш ли си инвестицията? Ти знаеш, 6 месеца е времето, но то е само за реализация. Преди това сме имали няколко месеца, в които организирахме проекта, средствата. Кажи ми ти. Напротив, въпросът е много хубаво да отговорим. Преди старта на самия ремонт, аз мисля, че над 6 месеца имахме работа. Концептуално разработване, така. Естествено, аз като човек, който прогнозирам бъдещите си разходи, имах един бюджет. Когато започнахме да правим тези неща, се оказа, че този бюджет е недостатъчен. Аз бях подготвен и знам, че няма как да го сметнеш. Много хора са го правили, никой не е успял, надали аз ще се справя. Имах обаче момент, в който можех да избера дали да опростя дизайна, като имаше много неща. Можеше да вземем готови мебели, можеше да направим много неща, които да опростят дизайна и пак да изглежда прилично. Много съм благодарен на себе си, че не взех това решение, но като видях готовия резултат, ще да съм направил неща. Недоволен. Да. Абсолютно. Искам да ти пожелая мечтания офис да направиш още много такива из цяла България, но най-вече да си успешен и щастлив. Благодаря ти.